Сега в студиото ни гостуват двама, от, всъщност трима от участниците в паркито. Здравейте! Здрасти! Вяра си я знае. Останалите... Аз съм Влади. Влади? Влади се напраша. Как мина вчера ти? And I'm DJ Luca from Czech Republic. Кой ще превежда? Аз съм пролите на преведач. Добре, разкажете за събитието вчера. Това беше онзи ден. Вчера в зала фестивална, не? Сряда вечерта. Добре, назад сме с времето според нашия сценарий, но да кажем, че онзи ден вечерта. Кажете, как мина? Според мен мина повече от успешно. Отзивите като цяло от това събитие са доста позитивни. Мисля, че хората останаха доволни. Малко по-живо да се опитаме да го разкажем, обаче. Все пак ви сте. Ще е малко трудно да го пресъздадем. Може би хората, които са били там на място, те най-добре знаят. В смисъл, такъв тип събитие е трудно да се пресъздадат по такъв начин, чрез разказ. Човек, ако не види и не чува съответно музиката. Колко диджеи бях? Ами, реално Тиесто беше хедлайнера на вечерта. Освен него се изяви диджей Лука от Чехия. И като сапорт от българска страна бях аз и Вяра Пантелеева и още едно момче Динко, който свирише на саксофон на живо. За диджей Тиесто всъщност как стана организацията около неговото гостуване тук? Ами това като цяло, като ангажимент, по-голямата част е на Sofi Music Enterprise, които са и промоутъра, които организират самото парти, тъй че те са по-запознати в детайли с това нещо, но по принцип не е лесно да се докара такъв световно известен диджей от такъв ранг. Мисля, адски много детайли има относно самото планиране и провеждане на събитието. Това е всъщност Лука, нали така? Да. От колко време се занимаваш с това? When did you start DJing? I think it's like 6-7 years ago. Преди 6-7 години е започнала. But like the professional career and the traveling and all this, I think it's like 5 years. So. От 5 години вече по-професионално, в смисъл пътувания и участие извън Чехия. Жените диджеи по-добри ли са от мъжете? It is better to be a female DJ. I mean, are the female DJs better than... I don't know, it's like the people has to say, but I have to say that in the beginning it helped me because it was something unusual. В началото определено ми помогна и това е нещо нетипично, по принцип жена DJ не е толкова често срещано явление. But I think at the end it's like the same because if the DJ is good it doesn't matter if it's male or female and if the people doesn't like him. And the look or the female thing doesn't help, so it's... В крайна сметка, в течение на времето няма значение дали си мъж или жена диджей, след като имаш качествата. Какъв тип музика харесваш? What kind of music? I think like now I play a little bit softer than I used to play like 5 years ago, but it's still like the kind of soft techno, with a little bit of minimal, electro, progressive, yeah, like mix of it. I don't have like just I play just techno, but I like to change the styles during the set. Значи в момента пуска една идея по-лека музика, защото започнала с техно и в момента стилът ти варира. Пуска също и минимал, който е доста модерен като звук напоследък, също има и прогресив и доста разнообразен е сета и като цяло. Това означава ли, че времето на бясното техно отмина? Do you think that the times where the hard techno was really popular is over? Well, I think in some parts, in some countries, there is still like fans of hard techno. For example, in Czech Republic, like 2 years ago, it was very popular, the hard techno, but and also in Germany. But I think now it's a little bit over, yeah. Да го превеждаме. Да, защото сме в ефир, иначе можем да си говорим. Ами, значи, смята, че по принцип може би отчасти отминало, но в Чехия, както тя каза, и в Германия преди 2 години също е било доста актуално и в смисъл тази музика все още има... Да попитам всъщност и теб, и Вяра, има ли възрастни фенове на такъв тип музика? Хора, които са в такава възраст, която да кажем е над 45 години? Аз също не си виждала. Не си виждала, не.
Може би шодно съм била сочила на музика. Аз лично не съм виждала, но сигурно имам предполагам. Влади по-отдавна, аз съм по-скоро. Аз съм засичал, честно казано. И даже в Сърбия имам лични приятели, които са така на доста голяма възраст, но все още продължават да ходят такива събития и се забавляват наистина в сърце. Колко годишни си? Над 40, да кажем. Пълта ли си така? 40. И как се захвана с това? Коя година започна? Започнах 99-та година, абсолютно случайно стана всичко и срещнах тази музика абсолютно случайно и по някакъв начин се стори нещо ново и различно за мен. И с течение на времето реших да организирам едно пат с такава музика в Своге, защото аз съм от Своге по принцип. И така лека по лека с организирането на парти, с слушането на все повече и повече такава музика, защото електронна, дойде и моят интерес към това да пускам, защото ми харесва самия факт, че може да влияеш на повече хора. Мисъл, по някакъв начин, чрез музиката ти може да изразяваш себе си и караш хората да се усмихват, да танцуват, да се забавляват. Вера, ти как се замесила сред тези хора? Какво правиш там? Ами, случайно стана. Моя приятелка, наша обща приятелка, ни запозна, може би, някъде преди една година. Допреди това време въобще, честно казано, не ми беше най-любимия стил хаоса. Обаче в последствие някакси така се получиха нещата, че се запалих. И общо взето близо година вече съм се занимавам с хаос. С това дизайн. Се занимаваш. Да. Добре, ами благодаря ви за участието и... Ние благодарим. До нови срещи, както казаха в и други предавания. Сега към, като четем, сега вече време ли е за шоу-бизнес новините? Чудесно. Жителите на Мюнхен се подготвят за едно от традиционните събития, което от години се провежда в един от германските градове. Много му е трудно.